Ивайло. Добре ли си? Ето, затова обичам да седа най-близо до госта. Така. Кое е това момиче над тебе? Сега виждам само ръцете, но дори само по тях вече ще мога да я позная. Теодора Петрова. Здрасти, Теодора. Здрасти. Всъщност ти работиш това, което... Тя е рехабилитатор и трябва да ти кажа, че за тия минута и половина-две се чувствам много рехабилитиран. Да, вече си... То по принцип може да спрем и да почнем да си говорим, макар че аз няма да... Да, нека да си поговорим. Заповядай, Теодора, да ни разкажеш. Да ни разкажеш за своята работа. Моля. Колко време може да го правиш това? Не ти ли умалят ръцете в един момент да те Само заболят? трябва да ти кажа, че начинът по който изглеждаш това, което човек усеща, когато не те вижда, ще реши, че зад него стои някакъв гигант, който знае къде, как да... Не е ли болезнена работа тази? Не, има си техника. Когато се знае правилната техника, при мен по принцип един масаж най-често е по 1 час. 1 час? Да. Нека да кажем нещо важно в началото на разговора. Тази професия, тя граничи понякога с нещо изключително важно, каквото е спорта, да речем, като професионални успехи. Някои използват, може би, неправилният термин масажист на отбора, за спорта говорим. А всъщност рехабилитатор е това, което представлява тази професия, нали? И всъщност какво е да бъдеш рехабилитатор? Това не е просто да намачкаш някой, просто е така, той да се отпусне и да се почувства добре. Да, дали е рехабилитатор или кинезитерапевт в чужбина до Ама има разлика обаче, все пак, нали, някаква? Те и двете са си в една и съща насока, просто са ги направили като две различни имена, но всъщност едно и също. Всъщност това е Чакай да отговорим на въпроса. Защо това е толкова важно? За спорта е ясно защо. Защо е важно обаче и за обикновените хора? Нормалният живот. Защото самото ежедневие, което ние имаме, ни кара да имаме нужда от масажа. Само начинът, по който съм седнал, да и ти като говориш, аз вече се усещам някакви изкривени ми идват. Обикновено в съзнанието на хората, които не са имали необходимост и потребност от тези услуги, знанието, това е нещо лековато. Че не е кой знае каква сериозна може би излишно дори. Да, може би има нещо излишно, че това е някаква... Не, двете крайности са, че или отиваш да се глезеш да си преш кефа, или да се глезеш. Само в мега крайен случай, ако няма. А пък никой не вижда, че никой не вижда, че това е наистина много труд, много учене. Наистина много познаване на човешкото тяло, как работи. Какво се учи? Много неща. 3 години 4 анатомия, физиология... Мускулче по мускулче. Всичко, да. Но най-вече много анатомия. Но това не е глезене, нали? И в някои случаи може и да е глезене, но имаме нужда. Няма как... Добре, рехабилитацията обаче като професия на тези хора, които я упражняват, може да бъде свързана и с възстановяване от някаква травма тежка, след катастрофа, да речем, или при някакъв инцидент. Тоест може да има и много голямо значение за някакъв човешки живот. Абсолютно. Почти при всичко. Дали ще са деца, бебета, дори хора с някое счупване или понякога дори в ежедневието от самото забързано ежедневие и ако спортуваме много или седим много седнали, в един момент човек има нужда да се отпуснат мускулите. Да. И рехабилитация не е само някакви действия, които извършва съответния професионалист с ръце, може да бъдат някакви упражнения, могат да бъдат... Може да се ползва басейн, съм чувал, за някои видове рехабилитация. Различни уреди, доколкото знам, има там разни, които те разтягат, опъват, стягат, прибират, нали е така? Да, рехабилитацията включва, те са много средства, но предимно кинезитерапията е част от рехабилитацията. Това е гимнастиката, която е хубаво да правим всички. Отделно си е масажа, отделно може да бъде физиотерапия. Физиотерапията те са апаратни процедури. При някои възпаления се правят апаратни процедури, защото не може да се прави масаж. Да, пускаш ток. Да, ток. Ама много медицински стана разговора. Пък на мен, извиняй, може да съм... Да, не съм практичен, но мен винаги ми е било интересна другата част. Може ли, като оставим на страна това, че това го правиш за поддържане на тялото, за избягване или за възстановяване след проблеми, мен ми е била интересна винаги другата част. Честно казано, купил съм си 2 такива дебели книги. Май само по книги не можеш да се научиш. Точно частта, с която да доставиш удоволствие на някого, ма не просто е така да хванеш и да мачкаш, а да знаеш какво правиш. Какъв смисъл удоволствие? Физическо. Да му стане хубаво. Не ти ли се е случило да си дойдеш вкъщи и си кажеш, колко съм схван, и жената ти каже, чакай малко. Сега за пред камера, че кажа, че ми се е случило, но иначе но не ми се. За целите на предаването. Да върви нататък, това също може да се научи. Смисъл,
Ясно е, че когато е с медицински цели, трябва да учиш като за лекар всички тия години. Да. Ма един такъв нормален човек като мене, може да се научи за така, как се казва, да блестиш вкъщи и да казваш, аз знам всичко, мога, спокойно. Ами, според мен даже е нужно. Не за всеки, но нали, хората, които им харесва да правят масаж, защо не да се научиш за 5 минути да помогнеш на някой близък. Даже аз от 1 година имах тази идея и скоро я осъществих с моя колежка. Идеята беше да направим много кратък онлайн курс, който се казва как да правиш масаж на близките си в къщи, за да може, когато имат някакъв лек проблем, да им помогнеш. Добре, в рамките на 5-10 защо ходиш минути. против себе си? Защо трябва да учиш хората? Търговската логика каква е? Защо аз да се науча да правя това, което ти го правиш и да не дойда при тебе, да го правя... Ти пак ела. Въпросът е обаче и вкъщи да ти помогнат, го направиш толкова хубаво и ще отидеш Чакай, пак. че друг въпрос ми хрумва. Може ли нещо, ако от незнание, от невежество в тази посока, нещо да объркаш, докато масажираш? Нещо да преметнеш някоя жила, която не трябва... Може ли да объркаш нещо? Може ли да контузиш този, когато масажираш? Може, ако не знаеш какво правиш. Аз не знам всъщност. За да го правиш, ще се научиш, да. Не, единственото, което по принцип може да се случи, ако е някакъв по-сериозен проблем, примерно се е случило възпаление, много те боли, дори при съвсем лек допир и въпреки това кажеш на някой, намачкай ме, стискай по-силно, давай, аз търпя на болка, обаче може да стане по-зле, защото при възпаление не е хубаво да се прави масаж. Защото ти го довъзпаляваш. А кой масаж е по-добрия? Или зависи от прага на болката? Защото ти го каза, давай, мачкай, аз държа на болка, то по-силовия ли е по-добър? Има много теории. Някои казват, че силовия е най-добър, други казват, че лекия е най-добър, трети средния. Аз смятам, че първо трябва да се види самия човек как... Предразположен. Каква нужда има, какъв е проблема, дали е просто за глезотия, както каза ти, или има някакъв конкретен проблем. Понякога трябва да се натисне, няма как. Ти си доста силна, между другото. Добре, това не беше цялата сила. Знам. А за глезотията Ивайло отвори на там портичката. Аз държа това, вие тук го обърнахте на болница и на медицина. Пак драго болките. Защото коляното и Милчо като хода да ме... Мани сега коляното. Добре си, чувстваш се добре. Просто си изморен от работа, отиваш и молиш твоя близък човек да ти направи масаж. Какво трябва да знае той? Какво трябва да знае? Според мен най-важното е как да направи масажа, за да не му се изморят бързо ръцете. За да може не след 2 минути да каже, досадно това те питах, как те ти умаляват ръцете от цялата работа? Защото има няколко важни неща. Първо е позицията на човека, който прави масажа. Да е застанал така, че да може да използва силата на тялото. Вие сте бутали закъсала кола, нали? Да. Когато бутате, какво се случва? Единият крак е отпред, другия е отзад. Бута се с цялото тяло, не просто да буташ. Използваш тялото. Използва се цялото тяло. И затова е много важно в случая, аз когато правя масажа, при мен си е на кушетка. Кушетката е нагласена спрямо моята височина, така че аз да мога да се използвам силата на тялото. Защото сега в началото, преди няколко години, когато нямах толкова опит, аз повече работих с ръцете. Обаче в един момент започват да болят, имах разни възпаления и така нататък, докато това не ме научи как да се използвам цялото тяло. Даже понякога той е като танц. При професионалистите вкъщи. Добре, като професионалист. Ти отиваш при някой. По-скоро някой идва. Не, ти отиваш при някой. Професионалист. И виждаш, че това, което прави, не го прави като хората. Какво се случва тогава? Нищо, премълчава си, като е гледа. Или премълчаваш, или почваш да даваш акъл. Даваш акъл, да. Има ли различни школи в това нещо? Защото сме чували, че по един начин се практикува това нещо в Европа, по друг начин в Азия, че има някакви африкански, дори ако щеш, практики. Те са спрямо медицината, примерно китайска медицина. Или ако говорим конкретно само за масажи, има много видове масажи. По масажите се различава. По това се различава, нали? По какво се различава еротичния масаж от всички останали масажи?
Че По може да чувството. е... Накрая Зависи от ти ще го края. усетиш, нали? Не, според мен не зависи от края. Според мен зависи от чувството и от напрежението между двамата, защото тогава само ушите ти мачкат, пак може да е еротичен масаж, трябва да ти кажа. така Може сигурно имаше, да. усещане. Зависи от усещането, което имаш. А кога решаваш, защото ти тук него си го мачкаш и по едно време почна да го мачкаш с... Верно ли? Да. Кога решаваш как? Защо се сменят позициите? От ръце, лакти, крака, колена, смисълта не знам. Пак заради това да не се умарят ръцете, защото това е второто важно нещо, как се работи с ръцете. Не просто да стискаш с пръсти, защото мускулите на пръстите са много малки, те много бързо се измарят. Единият вариант е да се стиска с цяла длан, другия вариант е да се ползват тук предмишници. И по този начин може пак да се използват тежестта на тялото. Друг вариант е, може и с лакти. Има конкретни точки, слагаш лакет в точката, понатискаш, малко ще поболи и после отминава. Добре, да бъдем практични на нас, като хора, които стоят много често, да не кажем цял ден седнали, какво би ни препоръчала? Какво бихме могли да подобриме? Станете и да се раздвижите. Да, аз гледам всеки ден да правя поне по 10 000 крачки. Нещо за стойката, Ама което то не да стига. ни... А спортувате ли? Ами... Някоя гимнастика, Аз правя Сутрин някаква брои ли се няколко гимнастика. упражнения такива? броят се. Броят се. А колко често трябва да го правим това? Ако се стои по цял ден, примерно 8 часа, на всеки поне 40-50 минути е хубаво да ставате, малко раздвижване и може да ви покажа време в няколко училище, във всяко упражнения. междучасие ни караха да правим някакви такива, да си разбърдваме ръцете. Това е много хубаво, обаче сега го няма. Нямало, да. Самия учебен процес започваше с така зарядка. зарядка. Сега е така. Сега на пръстите са. Да, Само тук. Аз съм си го мисля, че според мен трябва да го върнат, защото Да. се стои по цял ден на чуновете. И той Добре, в университет. един човек като мен, който има Болно коляно, неправилна стойка и на всичкото отгоре Поне се е седни застоял. правилно, като говориш с момичето. Кръстосвате ли си краката? Зависи. понякога. Не е хубаво. Не е хубаво да ги кръстим. От днеска спирате. Да. Спираме. Така, Да. друго какво Чай, трябва аз да така направим? Ама така не е ли много ги мачовско, кръстосваме. като седиш Да. така? И няма да стоиш така, ще се облегнеш назад. Така. Аз Така. използвам една тактика. Тук не мога да я направя, защото няма място под дивана, но Ето, понеже и стол. аз преди много Покажи обичах ми. да си използвам, да си кръстосвам краката, за да не ги кръстосвам, ги слагам отдолу. Вътре. Отдолу, да. Така. Обаче тук аз така да ги Еми сложа... нов стол. Да, Не, се не. закачи, По-висок защото стол ще погашна купиш. къде. Закачи ли го? Да. Ето такива болтове има на този стол, Да. уважаеми зрители. Или Ванката го е поправил, какво искаш? може и напред да си стоят. Но никога е кръстосани. Не. Добре. Никога кръстосен. Кръстосването Добре, и като стана, Нацаквам примерно съм стоял мускулатурата половин час, нагоре. вече стоя 33 минути стоя. Трябва ли да стана сега да се раздвижа нещо или не трябва? Защото Айде, прекалено слайд да дългото обикаляш. стоене много Задържа вреди на кръвта. тялото и на Така, организма. и какво правя? И си Се ходя. разходя. Може да се Ти разходиш. защо стана? Да ти покажа. Драго, Ти покажа как се виждал разхожда. ли си, и ти, Теди, виждал ли си как маршируват гръцките гвардейци? Така. С изправеното тяло. Тяхната маршировка, аз мислих, че е някаква традиционна такава военна. Оказа се, че това през 19 век тая странна маршировка на гвардейците е измислена от главния лекар на армията, който точно заради хората, които стоят по един час на пост, като се сменят, е измислил, нали, такива движения, при които да се разтяга. раздвижиш цялото тяло. И всъщност това, което те правят, нали, не е някаква екзотична Церемониалност. маршировка, не е някакъв церемониал, е чиста проба физиотерапия. Ми да. Това нещо, виж какво нещо. Тактики. Така че мога да научиш тази маршировка и сутрин да рано като станах да се разхода, остана и тя има оплаши. Не знаем защо застой. Извинявай. Да. Сега, примерно така, както стоиш, Така. също ще ти провокира схващане в... Прешлените. Защото ти се подпираш на едната ръка, тук се стяга. Добре, и тази какво да смисъл. направя? Аз постоянно Как? гледаме тук госта. Ето така се облягам на стола, Да. стоя абсолютно дърво. И няма да си дърво. Така. Ето аз дърво ли съм сега? Не, ама аз съм дърво. Не знам как да ги постигна. Да. Каква е разликата, не знам. И аз седна като тебе, но аз изглеждам нелепо. Ти работиш и Аз сега да сме върху... добре да се казвам. Работиш и върху стойката, нали така? Да. Имаш упражнения специални, които да подобрят стойката на... Пак курс, в който съм съчетала упражнения, които може всеки да си ги прави всеки ден, без значение на работа ли е, вкъщи ли е. Те са супер кратки, много бързи. Умишлено така съм ги направила, така че ето сега, примерно в някоя пауза, ставате за 30 секунди едно упражнение.
Цялата Така се чувствам продължавате като ли някаква после птица, пак? дето седи на някой полет. Цялото време. Има в момента вървят много реклами на всякакви такива опорни апарати, които повдигат, Екзоскелети. придърпат. Има. Виждате, те до каква степен заменят твоята част. Има ли файда? Има ли файда? Не, може ли да... Това нещо... Какъв конкретен апарат? Тия, където с магнити ли? Примерно за изправяне на гръб. Има само ластици. Има Колани, само да. ластици, само колани. такова, И това е дето, страшна индустрия в момента. До каква степен заменят такива хора като тебе? Няма как да не заменят. Да. То е нещо, ще си което... купя един такъв колан и ще се изправя и съм готов. Не бе, ти можеш да си го вземеш да си помогнеш в ежедневието, ама само с него няма как да стане. Ще трябва мачкане. Дори и аз не мога да заменя упражненията, защото нали, те на масажа му казват мързеливия фитнес, обаче не е същото. Да. А магнитните неща, те наистина ли помага? Неща ги нареках сега. Специално заради тебе не казах на коленки. Мъжите на коленки. На доктор Ливайн! Води се, че помагат до някаква степен. Какво магнита мога да ти помогне? Но, ако имаш пейсмейкър или клапа, или става някаква желязна сложена, вече не бива да си... То няма железни стаи. Има такива медицински... Те са титания. Титаниевото, пак е метал. Значи, да обобщиме, естественото си е най-добро. Тоест, движението, което е естествено за човека, това е най-доброто лечение за каквото и да е. И ние сме създадени да се движим преди години. Нали, аз съм по-млада, ама преди години баби, дядовци, те са били само в градината. Кой е стоял така по цял ден? Това излязаха и проходилки, и всякакви такива колани, които да го предпазиш от това да не падне. А това не го ли криви от малко? Това не го ли криви от малко ние да сме наистина да растем болна нация. Защото на времето... на времето било... Природата те кара. Бос да тръгнеш да го учиш. Сега в момента босо дете не може да ходи почти никъде. Той ние трябва да ходим боси, ама никой не ходи. Обаче и от ранна детска възраст ние си образуваме всички тия двигателно-опорни проблеми. Пак обобщи. Винаги го е имало това. Помниш ли едно време, дето е имало, може би са ти разправени, ние сме вече следващото поколение, дето са им връзвали крачката. Да. Нали си сещаш, дето сега ги това е за повиването. Да, това е руската съветската школа тогава. И всички ортопеди сега казват, че не благодарение заради тази то било традиция, сега много хора страдат, минат ли 50-те, тогава е било години. Това, сега е нещо друго. Винаги има нещо, което помага и нещо, което има ли нещо необратимо? Примерно, с дълги години си имал тази изкривена стойка и от тук нататък нищо не може да се направи, понеже... Има като се... Зависи доколко е изкривена. Просто след една определена... И зависи и какво е. Някои процеси са необратими, други са обратими, други може да се поддържат. Даже най-добре е просто когато се поддържаме, защото всеки има по нещо. Как обърнахте темата? Има необратими неща. Аз и за еротичния масаж така хубаво... Какво ли ти е ясно на еротичния масаж? Ние почваме да си говорим с други хубави неща, веднага почва в болниците. Тук коляното, на коленките, за хубавите неща да говорим, неща. Хубавата част от масажа. Аз нарочно избягвам цялата тая тема, защото... Нека да оставим хедонистът Сашо Вълчев да развие тази приятна тема за еротичния масаж. Проблема на нас на тия години вече е с енда, не с хепито. Значи, много простичен е въпросът. Може ли масажа да бъде приятен? И когато е приятен, задължително да не е полезен? Тоест, когато ти е приятно... Защо да не е полезно? Не знам, питам, аз затова питам. се раздвижи кръвта, да ти прочисти организъма. Чакай, виж, остави професионалиста да говори. Дори когато отидеш лечебно за масаж, пак ти е приятно. Ами зависи. Примерно тези, които са по-лечебните, трябва да те натиснат, да почувстваш някаква болка. Има после чувстваш облегчение и ти става приятно. Ама след това. Аз искам без болка. Има ли такива? Има. Релаксиращ масаж, ама... Тя целта там си е според мен повече да ти почива мозъка. Да, свързани са. Да, те са свързани. Те нали са свързани. Това с психолози сме говорили, т.е. включително и наши гости. Ако те боли тука, значи мислиш за... Помните ли имаше едно такова за отключване? Ако мислиш за нещо определено, то почва да те боли на определени места. Между масаж и психолог предпочитам масаж.
Ако ще е за болница пак. Не. Говоря за бариерата, която обикновено българите си поставяме, понеже не е много популярно. И говоря по компании. Ходим някъде в някакъв спа хотел и веднага мъжката част от компанията, не, масажист, аз няма да ходя. Да, мъж няма пипа. Мъж няма пипа мене. Мисля, това сгрешено мислене или недорасло мислене. Кое? Мъж. Не, бе. Не, аз не хода на такива неща. Не. Задай си въпрос. Зададах си въпрос. В смисъл, това пречи ли и трябва ли да ни пречи? Мисля, това, че масажиста, терапевта е мъж или жена. Да си видял футболен отбор без масажист. Само в еротичния масаж, драго, да ти кажеш. Това е въпрос на мислене, според въпрос на разбиране. Защото при някои спортисти е много по-добре един мъж да им направи масаж, понеже, заради естествената природна сила на мъжа е по-голяма. Да. Да, бе, нали разказваха нашите звезди от 94-та. Повечето са си мъже. Христо Запрянов ли се казваше масажист? Как? Звездите първи, докато още е свеж, и вече тия по-младите и по-резервите най-накрая, когато вече е изморен. И си имал такъв точен ред. И по това си личало кой е най-голямата звезда, който легне пръв на масаж, значи той е... Драго, накратко да ти... Ти така се въртиш, защото столът ти е обърнат напред. И за да гледаш към мен, се завърташ и не си на стола. Подписи лекичко там ръката. Не така. Това е директорски... Какво директорски? И в момента Пети Ломбален прешлен ще ти изхвъркне. Това съм го хванал от Евгений Димитров. Нали беше Пети Ломбален това тук, дето е на... Те са много. Аз точно за Петия, дето е на самия кръст, и така като седнеш. Добре, и сега аз какво се причинявам в момента? Виж сега, зависи ако си шеф. Според теб какво се причинявам? Изкривява се стойката, сега някои мускули ще се напрегнат, ще провокират други да заболят. А ти си мислиш, че си някакъв... И това как се отразява? В смисъл, отразява ли се на това, като се прибереш вечер на нервността? Болешки ти предизвиква, тия болешки може да те накарат и нервен да се чувстваш. Но ако твой партньор в къщи те посрещне с масаж, такъв какъвто и Сашо каза. Отворих думата. Дето отворих думата. Срам всички да питате. Къде може да търсим тия видеца, които си пусна в YouTube? Къде? Какво трябва да напишем? Къде трябва да гледам? Аз по-скоро си имам профили, страница. Дай да се рекламираме. Написват твоето име, сигурно? Името, да. Добре. Име намират. Ама ти там просто показваш или обясняваш, нали? Защото пък на такива като трябва, докато не им го обясниш с думи, няма да го направят с... Не, те са смисъл на видеа са записани, всичко се обяснява как, защо, показва се как да се изпълнява, защото само написано няма как, то трябва да го видиш, да практикуваш. А кога, ти като професионалист, кога усещаш, има ли някакви сигнали тялото ти да ти дава, така и така заведиме на масаж? Значи моето тяло дава през 5 минути такива сигнали. Ти ходил ли си на моето тяло масаж отдавна не си говори с мене, по принцип. Ходил съм, и то на мъже. Скоро ходил ли си на масаж? Скоро не. Не мога да кажа, че съм ходил скоро на масаж. По-скоро не го наричам масаж. Аз понеже хода на физиотерапия при Милчо. Милчо жив и здрав да се... И затова той ти опъва коляното. Опъва ми коляното, Милчо, да. Опъва ми коляното, понеже имам проблеми там с коляното. И на такъв масаж, какъвто визираш ти, какъвто визира пък съвсем... Само аз го изрекох на глас. Да, само го изреча на глас, на такъв не съм ходил скоро. Кога тялото ти казва, ти подсказва, виж какво направи нещо за мене? Ти трябва сам да го усетиш. При всеки индивидуално, нали? При един едно ще усети, друго ще усети. Аз, примерно, имам клиенти, които нямат някакви болешки, но те просто се идват, примерно, дали ще е веднъж в седмицата или веднъж в месеца, защото им харесва, защото знаят, че това им помага за много неща. И дори факта, че научно е доказано, че масажа така успокоява тялото, че сваля кортизола. Ние всеки ден трупаме супер много кортизол. Това пак е по-късно, че ти чисто като стреса, като го свалиш, се чувстваш много по-добре. Ще ли да бъдем полезни на нашите зрители, нашата прекрасна гостенка да ни покаже някакъв цикъл от упражнения, които ние да правим и зрителите, ако искат. И след това да видим и някаква мъдрост да ни запише в нашата книга и така да бъдем полезни на всички. Аз съм за. Казвай сега какво да правя. Айде. Да. Ставаме. Станах. Стани. Трябва да станем ли? Да. Стани. Чакай.
тук. Дали ще шумиме много, ако така потъркаме по тялото? Няма проблем. Добре. То е с лечебна цел, няма да ни се Тук на каже. рамото. Сам себе си, да не търкам колегите, нали? Не, само тебе. Така. Търкаш на едното рамо. Къде? Ей, тук в тая част. Много назад търкаш, виждам. Ти не можеш да там е, сгънеш там до е. там. Не можеш да се сгъна до там. Доколкото можеш. После другата. Идеята да провокираме кръвообращението. Да. Така. После и тук на врата, пак с два юмрука. Да. Тук Чакай, отзаде. Ей тук, потъркваме. Гледайте. Да, вижда се, вижда се. Нямаше нужда да пипаш. Що се виждаш? Айде, драго, дай за юмрук. Можеш да се сгънеш до тук. Така. Чакай. Не съм се протегнал. Ама Сега. чакай са. Аз ще те протегна, давай. Как ще ме Ръцете Така, включваме отзад. така. Аз и така настрани ще стоя да ме виждате по-добре. Така. Раменете отиват назад. Отидаха. И главата също назад. И И ако после може, се опитваш да се върнеш в нормално положение. още не. Задържаме така. Ами ако може 20 секунди. Това е много готин. А има ли опасност да си останеш така? Абе, толкова са Не. ни рекламите, дали да не ги Стига да пускате? не напъваш много. Така. Така, сега прегръдка. Сам себе. Сам прегръщаш с Да, теб. прегръщаме се да си кажем, че се обичаме. Ще се Да. И леко навеждаме надолу, да разтегнем хубаво гърба. Да. Така. О, как се Да не скъсам И Лиза. отпускаме. Сега, сключваме пръсти и ръцете са напред. Обаче как пукам. Така. И сега опитваме Това да бях аз. бутаме с ръце напред, а главата отива леко назад. Това защо да го Погледа правим? Аз е това са какво напред. ще го скъсам, често така. А защо да го Защото, правим? когато по цял ден гледаме в лаптоп или в телефон, много се напрягат мускулите на врата. Да. Гледа в телевизора, Така. ние сме готови за промо, пичове. Сега, Влезе в промото. и последно, ръцете са назад, пак сключени. Така, нали ги сключихме вече? Така, бутаме, сключвай. бутаме назад, Къде бутаме? Ръцете. назад ръцете буташ Колко да назад. буташ? Колкото можеш, а главата отива Ама напред. не пъчиш кембака сега, прибери малко. Малко като пиле, което чака ове. Да. Малко, нали, изглежда странно, обаче ти Сега ще упражнения глътне много корема. добре Не влияят. мога. Да, приятно. Така. И? И отпускаме. И тия двете може Не да си ги мога. правите. Чакай, заключи. Стой да Дайте крика. Спокойно. Стой, драго, чакай, стой. Чакай. Тия като за начало са Тоест, идеални. ако човек направи тези няколко простички нещица, ги прави всеки ден на какъв период чак от да време. загряваш, Ако работата му е на бюро, седнал на стол, примерно през 20-30-40 минути да ги прави. И да, Или поне част от 40-50. тях. нали? А с каква продължителност да бъде? Всяко упражнение може да се прави по 30 секунди. Всяко едно. Да. Аз знаеш Ние какъв... казахме само две, но... Сега ти ще ни напишеш нашата книга, аз какъв извод си направих от цялото от твоето гостуване, че никой масаж не е излишен. Каквото и да направиш, каквото и движение да направиш, няма как да Всяко сгрешиш. раздвижване Така на ли е? кръвта помага. Да, и еротичния не е излишен. Не е Най-вече. излишен. Айде, стига Тя пак го на там каза, да е, направим. Какво стига, каза ти го специалист? Чакай да питам Той когато специалист. е от близкия човек, Да. той създава друг Съвсем вид нормално. смисъл Ако хормоните и Чакай да питам. човек Важно ли? става Сега ще по-щастлив. видите колко важен въпрос. Сутрин или вечер да е? И сутрин е вече. Сутрин и вечер. Няма излишен. Как сутрин и вечер? Наличо. Ти можеш ли сутрин и вечер да се подложиш? Да на на така? масаж, а не Спомни си бе. какво гласеше социалистическия лозунг. Сутрин, вечер, масажизъм, здрав и бодър организъм. Ако въобще... Дай книгата. Няма да се предаваш, бе, спокойно, бе, млад си още. Млад съм. Теди, на тази страничка да ни напишеш нещо за спомен, а пък ние в YouTube ще си гледаме упражненията. Защо Добре. в YouTube ние си записахме тук, Ще гледате Нашето си. записа. Как и си ги сутрин и сложим на вечер? Само се телефоните. хвалите, бе. И утре, като отидем на другата работа, на всеки 45 минути ставаме и почваме. Това ще е яко. Давайте, ще се Ти видим на след другата работа еротичен масаж да видиш. Уважаеми зрители, Колкото бедна и ви е добре фантазията. да си вършиш Не, чакай, работата, чакай. идва някой ти се кара. Да, по време на тая пауза, докато Теди пише нещо в книгата, в студиото връхлетя госпожа Мария Валканкина, продуцент на преданието, каза: егоисти такива. Какво само вас ви мачкате? Вие трябваше... Теди беше дошла, за да ви научи вие как да правите масаж. Значи Така цялото че- да върнем, Сега да трябва почнем от върнем целия начало. разговор. Не целият разговор, но поне... Добре, Трябва нещо за 5 от мене минути. да направиш за 5 минути Масажист. масажист, така че аз да се прибера
Добре, това е любимият ти човек. Ти си любител. И любимия ми човек. Да, ти си любител, не си професионален. Да, добре, но това ми е любимия човек. Това е гърба на любимия ти човек. Чакай, че тук му се ронят косите вече. Той има да с коси има. Така. И аз трябва изправи се да ти седнал ли ще го правиш? Да доставя удоволствие на любимия си човек. Както казват старите масажисти. Някой от колегите да покаже. Чакай, не сме толкова близки. Как ще покажем на възглавница? Не знам. Не знам. Добре, Ивайло, айде, той днеска е манекен, на него покажа. Добре, ето, аз съм тук. А ти ако видиш Зор, кажи ключовата реплика, спри да мачкаш бачи Кико. Искаш ли да си измисля пара? Каква ми е стоп думата? Ако спре да ми стоп думата, спри бачи Кико. Водогорица, нека кажа, значи са много зле нещата. Добре, така. Така, сега първо ти е много важна позата. А тук неговата или моята? Така. На мен не ми е важна на Драго позата, честно така. Така, краката са разтворени на... Моите или него? Чакай, бе, мълчи сега. Чакай, аз съм просто тък му съм се законтрил, така. Както са ти раменете. Така, законтрих се. Законтраш се. Хващаш. Къде? Малко напред. Внимавай къде? Тук рамената където. Чакай, прибери качук. Така, хвана. И с цяла длан стискаш. Това сега кой стиска? Така. Да. Драго, ти ли стискаш? Аз. Те ти стискаше по-хубаво. Така. Така, сега сменяш, поставяш... Ти беше много по-лого. Айде, бе. Поставяш предмишниците. Предмишниците, така. И започва... Да, подпираш се и първо натискаш леко с едната, после с другата. Ивче, не се бой. По-леко. Стола има гръб. Виж как хубаво танцуваш с тялото. Така. Така. И сега третото. Третото какво? Ей, тук в тая част има едни точки. Виж, аз ще показвам от тази страна, ти от другата. Единия крак ти е напред, другия е назад. Леко си преклекнал, слагаш колко лаката. да натисна? Абе, мога сериозно да го натисна, да ти кажа. Как е? Добре. От коя страна е по-добре? От тази. Каква е разликата? Сега ще ти кажа, разликата е, че ти знаеш къде, пък той натисна някъде, където не беше само мускул, имаше и някаква кост ми каза, там и направо заболя. Тя пречи му сакото заради това. Виж и тук, като пипнеш, той се усеща самия мускул. Къде има мускул? То цялото тук е как мускул. Къде има мускул? Цялото е мускул. Аполоне, отпусни се. Така, тук. Значи тук ти е врата, точно отстрани на врата, има две точки. Така, и тук като го натисна... Да. Оцелихме ли? Да. И двамата ли оцелихме? Да. Така, приглушете малко светлината, аз съм запалил свещите. Чакай, Теди не ни е получава какво... Чакай. Драго, имаш да се учиш. Значи масаж на две ръце. Да. Това добре ли? Благодаря. Драго, ти продължавай. Ти ще ни прочетеш. Ти продължавай, аз съм запалил. Чакай, аз всяка си запалил. Дай, ела. Аз сега дай 10. Дай. Айде, ти си крив, бе, човеко. Тихо, Теди ще чете. Първо да прочете. То е много кратко ясно. Написах здрав дух, здраво тяло. Мен сана инкорпори сам. Много ти благодаря. Котя. Благодарим ти. Виж до какво доведе твоето присъствие днеска. Дай. Уважаеми зрители, вие си отивайте, ние ще с предмишниците така. Кое? С тази част. Така? Да. Мечо, чакай. Режисера.